Здравейте, аз съм свещеник Ромео Георгиев. Днес е 4 април и ще бъдем в храм Покров на Пресвета Богородица в село Пирне, където ще ни предстои малко повечерие заедно с целия канон към Пресвета Богородица и ви пожелаваме приятно гледане. По Твоето благоволение, въздигни стените Иерусалимски, тогава ще ти бъдат угодни жертва на правдата, възношение и сижение, тогава на Твой олтар ще възложат тълци. Побързай, Боже, да ме избавиш. Побързай, Господи, да ми помогнеш. Пстите срам да потънат, които търсят душата ми, да бъдат обърнати назад и да бъдат предадени на присмех уния, които ми желаят зло. Да бъдат обърнати назад, задето ме хулеха уния, които ми казваха: о, добре, добре. Нека се зарадват и развеселят за Тебе всички, които Те търсят и които обичат Твоето спасение. Непрестанно да казват: велик е Бог. Ангел предстател беше пратен от небето да каже на Богородица: радвай се. И като видя, че Ти, Господи, се въплащаваш едновременно с този глас на безплътния, стоеше удивен и извика към нея така: радвай се ти, чрез която ще изгрее радостта. Радвай се ти, чрез която клетвата ще изчезне. Радвай се ти, чрез която падналият Адам беше възвърнат. Радвай се ти, чрез която Ева се избави от сълзи. Радвай се, висина трудно достижима за човешката мисъл. Радвай се, дълбина, в която мъжно проникват и ангелските очи. Радвай се, защото си престол на царя. Радвай се, защото носиш ония, който държи всичко. Радвай се, звезда, която явява слънцето. Радвай се, утроба на божественото въплъщение. Радвай се ти, чрез която се обновява творението. Радвай се ти, чрез която Творецът стана младенец. Радвай се, невесто, не невестна.
Мадриоси се смути, като гледаше към тебе, небрачната и помисли, непорочна, че си нарушила брачната чистота, но като зна, че си заченела от Светия Дух, рече Алилуя. И ще произнеса дума за царицата майка, и ще се явя светло тържествуваш, и с радост ще възпея нейните чудеса. Пресветая Богородице, спаси нас, пречиста като те видя одушевената Христова книга, запечатана от Духа, великият архангел извика към тебе, радвай се ти вместилище на радостта, чрез която ще бъде отменено проклятието, паднало върху прамайката. Пресветая Богородице, спаси нас, радуй се, Дево Бого невесто, Адамово издигане, омъртвяване на ада, радвай се все непорочна, чертог на царя на всичко, радвай се огне, образен престол на Вседържителя. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух. Радвай се, неувякваща роза, която едничка даваш благоуханен плод. Радвай се ти, която си родила благоуханието на едничкия цар. Радвай се ти, спасение на света, която не си познала брат. И сега и всякога и во веки веков. Амин. Радвай се ти, съкровище на чистотата, чрез която ние станахме от нашето падение. Радвай се, владичице, благоуханен крик, тъмян благовонен и многоценно миро, от което вярващите благоухаят. Богородице, която си жив и изобилен източник, укрепи събралия се духовен хор от твои певци и чрез божествената си слава ги удостой звенци на славата. Пресветая Богородице, спаси ни, радуй се, а ти, която като от неразорана нива видимо произрасна божествения клас. Удушевная трапезо, която вмести в себе си хляба на живота, радвай се, владичице, неизтощими извор на жива вода. Пресветая Богородице, спаси ни, радвай се, юнице, която роди за вярващите се непорочния телец. Радвай се, агнице, която носи утробата си Божия агнец, който се върху себе си греховете на целия свят. Радвай се, топло чистилище. Слава на Отца и Сина и на Светия Дух. Радвай се, свето утро, което едничко носиш слънцето Христос, жилището на светлината. Радвай се ти, която разпръсна тъмата и съвършено власт на мрачните бесове. И сега и винаги, во веки веков. Амин.
Радвай се, владичице, единствена врата, през която едничко само Словото мина и която чрез своето раждане струши ключовете и вратата на ада. Радвай се, Богу невесто, божествен път на спасяващите. Избраной воеводе, победителная, яко избавашеся озри, благодатственная, воскресуем ти раби Твои, Богородице, но яко и мощта, я державу непобедимую, от всяких нас безсвободных, назовем Ти. Радуйся, невесто, Чука пастирите, как ангелите възпява дохождането на Христа в пътя и като се затекоха, като към пастир, виждат го като непорочен агнец, окърмен в утробата на Мария, която възпяха и рекоха: радвай се, майко на агнеца и пастиря, радвай се, дворе на словесните отци, радвай се, защитнице от невидимите врагове, радвай се ти, чрез която се отварят райските врати, радвай се, че небесните се радват заедно с земните, радвай се, че земните ликуват заедно с небесните, радвай се, немлъкваща уста на апостолите, радвай се, непобедимо дързновение на мъчениците, радвай се, твърда утробо на вярата, радвай се, светло познание на благодата, радвай се ти, чрез която адът биде огонен, радвай се ти, чрез която се облякохме във слава, радвай се, невесто, не невестна. Видяха богопратената звезда, последваха нейните лъчи, и като имаха за светилник, с нея търсиха могъщия цар, а като стигнаха при непостижимия, възрадваха се и му пеха: Алилуя! който с ръка създаде човеците, и като познава в него Господа, макар и приел човешкия образ, побързаха с дарове да му послужат и да извикат на благословенната. Радвай се, майко на незалязващата звезда, радвай се, зора на тайнствения ден, радвай се ти, която си угасила пеща на заблудата
Радвай се ти, която просвещаваш тайниците на Светата Троица. Радвай се ти, която изхвърли от власт безчовечният мъчител. Радвай се, която показа Господа, човеколюбеца Христа. Радвай се ти, която избавиш от дивото идолослужение. Радвай се ти, която извличаш от делата на тинята. Радвай се ти, която си прекратила покланянето на огъня. Радвай се ти, която освобождаваш от пламъка на страстите. Радвай се, наставници на целомъдрие за верните. Радвай се, веселие на всички народи. Радвай се, невесто, не невестна. Даниил, Иван, Станчо, Десислав, Михаил, Димитър, Пламен, Михаил, Златка, Калина, Пламена, Боряна, Диана и Чедо, Мария, Румен, Боляш, Пламен, Радослав, Александър, Виляна, Костадин, Марияна, Стела, Бонка, Борис, Милка, Веска, Петко, Борис, Даниела, Пенка, Боляща, Станимира, Стоян, Денислав, Светелина, Димитър, Маргарита, Катина, Красен, Влавко, Габриела и Чедо, Димитър, Пътуаш, Филип, Петя, Димитър, Стоян, Димитър, Райко, Мария, Карамфилка, Пенка, Гергана, Кристи, Моника, Весана, Младенец, Евлин, Тошко, Андон, Домичада, Марика, Домичада, Владимир, Димитрий, Вилязар, Владислав. И на Тебе, Отца и Сина и Святота, на слава сега и винаги във веков. Амин. Днес на 4 април се сподобихме да имаме един прекрасен проскинетарий в град Айтос, в храма Свети Великомъченик Димитрий Солунски. Отканвам всеки, който има желание да дойде и да отправи своята молитва към Свети Серафим Софийски чудотворец. Както знаем, има и традиция в криптата, където се възпоменува и храм Свети Николай, руската църква, както я знаят и софиянци, където светителят ни е подканил именно да се отправяме с писма и с молитвеност към неговия гроб и към кутия, която сме оставили в Айтос за писма, заедно с негова прекрасна икона. Така че подканваме всички етозлия, всички хора, които са от всички краища, които могат да дойдат, да си напишат своята молитвеност към Свети Серафим и да отправят милост от него и милост от Всеподателя Бога по неговите молитви. Така че подканвам всеки, който е по-отблизо и който няма възможност да отиде до криптата в София, да отправиме заедно молитвеност и да се удивляваме на неговия свети образ.